първо, какви са ти очакванията? Левски срещу ЦСКА, това е най-чакания мач в България, знаеш. Над 2 гола и половина, 2 на 1 за ЦСКА. Това, че Майкъл беше назначен като шеф на армията, приветствате го? Трябваше ли такъв човек на ЦСКА? Всеки един човек, който е назначен в ЦСКА, ние сме му пожелали успех. Приятел по най-радушния начин. Господин Илиев обича ЦСКА. Надявам се да успее. Гаджев ще играе. По този казус, какво е вашето мнение? Много се говореше дали ще играе, дали ще бъде наказан за два мача, за един мач. Не го коментирам това нещо. Това не е работа на нашия клуб и не е работа моя. Знам, че сега няма да се занимаваш с хореографията. Все пак колко армейци очакваш на стадиона? Значи надявам се нашата публика да покаже това ниво, което е присъщо за нея. Момчетата на терена да почувстват тази подкрепа, която само сектор ги е способен да даде. И вярвам, че младите момчета от нашата трибуна ще се справят, че нашата хореография ще е по-добра от тази на Левски и че наистина ще помогнем отбора за победата. Гледал си много дербита. Загуби ли това дерби своя блясък? Как мислиш? Вижте какво. Колкото повече юноши, колкото повече истински ЦСКА-ри, това е гаранция за дерби. По-малко чужденци, по-малко комерс, повече любов. Истината е в школата. Виждате, че с млади момчета националния отбор върви напред. Истината е и в Прага се видя, и срещу Дания се видя, че ние можем. Когато се заложи на правилните хора, нещата се получават.